Добър вечер, гледате Централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Елена Кирова. Новите наредби за реклама и преместваеми обекти ще бъдат съобразени с изискванията на големите инфраструктурни проекти в града. Стана ясно на заседание на Ресорната комисия по туризъм към Варненски общински съвет. Ако се избърза с приемането им, ще трябва да се актуализират на всеки няколко месеца. Във връзка с поставен въпрос на постоянната комисия Туризъм, търговия и рекламна дейност към Общинския съвет, стана ясно, че новите наредби за рекламата и преместваемите обекти трябва да бъдат съобразени с големите инфраструктурни проекти на територията на Община Варна. Това са новият булевард Васил Левски, пробивът на Сливница, бъдещият проект за втора морска градина в квартала Спарухово, парка в квартал Възраждане, реконструкцията и модернизацията на четвърти микрорайон във Владислав Варненчик и други. Това се налага във връзка с дейностите по тези проекти и факта, че наредбите трябва да бъдат съобразени с тях и изискванията на управляващия орган за устойчивост. Ако се избърза с приемането на двете наредби, то ще се налага актуализацията им на всеки няколко месеца, а това не е от полза на никого, коментираха съветници от комисията. Най-голямото събитие на лятото в България, MTV Presents Варна Бич, ще се завърне във Варна и през тази година. Организаторите обещават още по-голямо шоу. Разходите за реализиране на проекта са 1 и 500 хиляди евро. Съветниците от финансовата комисия към Общинския съвет дадоха съгласието си Община Варна да участва с 150 хиляди евро. Миналогодишното събитие MTV Presents Варна Бич мина при изключително добра организация и без инциденти. Ефектът от заснетия материал е много важен, защото носи ползи за града. Това коментира пред съветниците от финансовата комисия Робърт Куирк, един от организаторите на грандиозното събитие. Събитието имаше много голям успех, донесе и много ползи на Варна. Хотелите бяха пълни, повече бяха пътниците на летището. Не казвам, че само ние имаме принос за това, но със сигурност и MTV Presents Варна Бич е изиграло някаква роля. Вече започнала подготовката за тази годишната проява. Общата сума е 1 милион и 500 хиляди евро. Съветниците одобриха да отпуснат 150 хиляди евро, които да подпомогнат организацията на събитието. Миналата година имахме чудесни изпълнители. Желанието ни е тази година да разширим медийното отразяване и нивото да бъде още по-високо. Амбицията ни е да има още повече публика. Една от авиокомпаниите вероятно ще ни бъде партньор. Съветниците от Комисията по финанси отпуснаха средства за продължаване на сътрудничеството с някои медии в града. За медийно отразяване и информиране за работата на Общинския съвет финансиране получиха телевизия Черноморе за предаването Европейска Варна, Дарик радио за зала Пленарна, Радио Варна и Вестник Труд. Иконата Одигитрия Байталска пристигна днес от Украйна във Варна. Според преданието, манастирът, в който се е съхранявала иконата, е бил опожарен преди 200 години, а монасите са скрили светинята, за да я запазят. Чудотворната икона на Божията майка Одигитрия Байталска пристигна от Украйна във Варна днес точно в 12 на обед. Тя беше тържествено посрещната в катедралния храм Свето Успение Богородично и поставена за поклонение на вярващите. Иконата от Одигитрия Байталска се съхранява в манастира Рождество на Пресвета Богородица в село Байтали. Той е бил опожарен преди около 200 години, иконата е изчезнала, 2005 година отново тя се намира и се реставрира, след което се наблюдава нейното мироточене и се извършват чудеса около преднения образ. Според преданието, манастирът, в който се е съхранявала иконата, е бил опожарен, а монасите са скрили светинята, за да я запазят. Известни са немалко чудеса, които са се случили след молитви към Одигитрия Байталска. Всяка една икона, след като е влезнала в богослужебна употреба, може да стане чудотворна, благодарение на искрената молитва, на чистата вяра и смирение, което притежават православния християнин. Така че за нас е важно какъв живот живеем и какви са нашите дела. Разбира се, когато една икона се обявява за чудотворна, факт има такъв, че съществуват реални данни за извършване на чудеса пред, да речем, пред образа на една чудотворна икона. Смята се, че след молитва пред иконата много бездетни семейства са се здобили с деца, много болни деца са получили изцеление от различни заболявания след молитвите на техните родители. Иконата ще остане в храма до 3 февруари. В
Някаква степен повишаването на цената на тока за бизнеса ще се отрази и на земеделските производители, смятат експерти. Очакванията са общото покачване на разходите да отслаби позициите и на преработвателите. По-високите цени на тока за бизнеса ще се отразят в някаква степен на доходите и печалбите и на земеделските производители. Това каза за телевизия Черно море Таня Дъбнишка, изпълнителен директор на Асоциацията на земеделските производители в България. По-сложна става картинката от комплексното натрупване на завишените цени, които са и за водата, и за тока. Знаете, имаме и нови по-високи осигурителни доходи. Българските и фермери, и преработватели, които произвеждат нашата храна, в повечето случаи компенсират това за своя собствена сметка, т.е. намаляват тяхната себестойност, тъй като оперират в един доста конкурентен пазар на храните, така или иначе те се съобразяват. Няма как да вдигат цени и съответно да не са конкурентни на този пазар. Общото повишаване на разходните пера ще отслаби позициите и на земеделските производители, и на преработвателите, смятат експерти. При фермерите, знаете, производства, които се нуждаят от повече вода, животновътство, плодове и зеленчуци, които пък ползват напояване. При тях може би ще е доста по-изразено, отколкото примерно зърно производство. Също така пък преработвателите, те доставят и работят с суровини, които допълнително пък не можем да гадаем колко ще се увеличи тяхната цена, било то опаковки, било то други суровини, които влагат, за да предоставят за нас един готов краен продукт. Потенциалът на България като страна с силно зърнопроизводство се определя на ниво Черноморски басейн. Силните страни там са Украйна, Русия и Казахстан. Близо 352 милиона лева са приходите от винетки през 2017 година. През тази година за последно ще ги лепим на стъклото на автомобила си. От 2019 след заработването на тол системата винетките ще станат електронни. Последна година лепим винетки на стъклото на автомобила си, обяви пред Национално радио министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Тази практика ще бъде прекратена след задействането на тол системата през 2019 година. Ще въведем електронни винетки, като нашето обещание е, че по този начин няма да се отрази на тяхната цена. Тя ще бъде разпознавана чрез автоматични четци, които ще бъдат поставени на пътищата по линия на тол системата. Освен на бензиностанции, ще се закупуват и на специални посттерминали, обясни Нанков. По отношение на тол системата, регионалният министър смята за най-удачно тя да важи за пътищата, които са рехабилитирани и в добро състояние. За кои участъци ще бъде в сила, ще стане ясно с категоричност след обществена дискусия и решение на Министерския съвет. За миналата година над 350 милиона лева са приходите от продажбата на винетки, 103 милиона от тях са от тежкотоварни автомобили. Близо 352 милиона лева са приходите от винетки през 2017 година. Балансирана и без крайности е учебната програма по история за 10-ти клас, смята министърът на образованието Красимир Вълчев. Мнението му идва в отговор на констатацията на опозицията, че програмата изопачава националната история. Министърът на образованието Красимир Вълчев за пореден път настоя, че учебната програма по история за 10-ти клас, която разгневи социалистите, е балансирана и без крайности. Според БСП обаче тя изопачава националната ни история, зачерква антифашистката съпротива у нас и фактически съдейства за реабилитиране на фашизма. От левицата настояват и да разберат кои са вдъхновителите на програмата. Почти всички авторитетни представители на академичната общност са се включили на един или друг етап. Много автори са правили предложения, каза Вълчев, в отговор на депутата Иво Христов по време на парламентарен контрол. Не отричаме постиженията в периода 44-89-та. Безспорни са постиженията в културата, спорта, науката. Нито искаме да отнемем носталгията към младостта, и аз имам носталгия към този период. Но постижения е имал и по време на хитлеризма в транспорта, спорта. Това обаче не реабилитира режима, каза още министър Вълчев. Той настоя, че твърдението, че не се изучава фашизъм в училище, не е вярно. Сливания на банки в края на годината прогнозира управителят на Българската народна банка Димитър Радев. Според него банковият сектор е стабилен, поради което има и инвеститорски интерес към него. Възможно е да има сливане на банки през 2018 година. Това прогнозира гуверньорът на Българската народна банка Димитър Радев в първото издание на 3-месечния бюлетин на Асоциацията на търговските банки.
Радев подчертава, че в системата се натрупва кредитен риск. Когато кредитирането се увеличава, съществува опасност да се натрупат нови лоши заеми, предупреждава Димитър Радев в бюлетина, публикуван от Банковата асоциация. Постигането на индивидуални цели, свързани с показатели за кредитен растеж или пазарен дял, не трябва да бъде за сметка на адекватното оценяване и управление на кредитния риск, категоричен е Радев. Като цяло, банките непрекъснато намаляват нивото на необслужваните си кредити. Банковият сектор е стабилен, заради което има и инвеститорски интерес към него. Това означава, че тази година може да видим обединения, а това е процес, който Българската народна банка подкрепя, пише още гуверньорът. Новините от света. Чешкият държавен глава Милош Земан печели втория тур на президентските избори с 51,64% от гласовете на балотажа. Опонентът му Иржи Драхош има 48,35%, показват първоначалните резултати при обработени 98% от гласовете от избирателните райони. Драхош вече призна поражението си, независимо, че гласовете не са изцяло обработени. Днес в Чехия беше вторият ден от балотажа на вота за президент, в който право на глас имат 8 милиона и 400 хиляди души. Най-малко 60 души са убити, 100 са ранени при самоубийствен атентат с кола-бомба в центъра на афганистанската столица Кабул. Отговорност поеха талибаните. Говорителят Насрат Рахими поясни, че нападателят е използвал линейка, за да премине през контролен пункт на силите за сигурност, като казал на полицаите, че кара пациент в близката болница. Атентаторът задейства експлозивите си при втори контролен пункт. Следват още новини от света. Отрядът за народна самоотбрана е успял да отблъсне силна атака на протурските сили в сирийския град Африн, като при сблъсъка са загинали 83 бойци. Телата на 66 от загиналите се намират в ръцете на кюрдските сили, заявяват от командването. Като доказателство, кюрдското опълчение разпространява видеозаписи, на които се виждат телата на убитите. На 20 януари генералният щаб на турските въоръжени сили съобщи за началото на операцията Маслинова клонка, която е насочена против формированията в сирийския Африн. Началото на наземната операция в града беше поставено на 21 януари. Заедно с турските военни действат и подразделения на Сирийската свободна армия. В дългоочакваната си реч пред световния бизнес елит на Световния икономически форум в Давос, президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп покани инвеститори и предприемачи в щатите и поясни, че Америка на първо място не значи Америка сама. Той започна речта си с встъплението, че присъства на икономическия форум, за да представлява интересите на Съединените американски щати и представи постигнатото в страната за подобряване на икономическия растеж и бизнес климата. Откакто съм избран, създадохме 2 милиона и 400 хиляди работни места. Оптимизмът на малкия бизнес расте и безработицата спада, посочи той. Милиардерът Бари Шърман и съпругата му Хъни са били убити, предадоха световните агенции. Имаме достатъчно доказателства, за да определим това като разследване на двойно убийство, каза детектив Сюзан Гомес. Тя заяви, че Бари и Хъни Шърман са били видени за последно живи вечерта на 13 декември. Двамата бяха открити мъртви в дома им в Торонто на 15 декември. Тогава от полицията казаха, че смъртта им била подозрителна. Гомес заяви, че не е имало следи от насилствено проникване в дома на семейство Шърман. Тя отказа да обсъжда доказателствата, възможните мотиви или за подозрени. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортното предаване. Тайм-аут започва в 19 часа. Приятна и спокойна вечер.